Почти си изтърколи този месец, 29 януари, последния понеделник. В фокуса на вашето внимание, уважаеми телевизионни зрители на Минути за култура на телевизия Черно море, ще имам поетични изригвания, съзнателно избрани от мен, Кирил Спарухов. Така ви настигам между закуската и обеда, за да ви бъда полезен и да докосна душите ви по един по-особен начин. Защото тя е родена в Провадия, живее в Дългопол, завършила е в Шумен и днес е първото интервю, телевизионно. Вълнени основателни и за нея, и за мен. При това държа в ръката си топла-топла втората й книжка. Показвам. Тя се казва «Крепост» и издание на университетското издателство «Епископ Константин Преславски», който завършва Нели Янчева. Нели Янчева е поетичният псевдоним, а истинското име Найденка. Обаче всеки път си избира името, с което да се налага в публичното пространство. И така, Нели, здравей! Здравейте! Държа в ръката си «Крепост» и нямам търпение да прочета едно именното стихотворение, защото това обикновено дава отпратка към зрителите. Какво толкова се насъбрало в душичката на Нели, за да излее на белия лист, да не пише такова стихотворение, което да даде име и на стихосбирката. Позволяваш ми, нали? Да, разбира се. Слушайте, уважаеми телевизионни зрители. «Крепост». Не отлагай за утре запазени думи за обич. Не пести благодарност, стена в щастливи очи. Не заспивай, преди на лицето усмивка да сложиш. Шепа щедрост от капки любов на света подарила. Ако някога някой причупи сърцето ти цяло, изкъмшици от думи, душата ти крехка рани, даже с гръм да се срути светът ти, не дей се предава. Пак от всяко парче нова крепост от свят издигни. Ако някой ръката ти щедра отхвърли нехайно и забрави за капките чисти, дарени с душа, ти не дей съжалява, че обич раздал си на празно, отмини, даже с пак да боли и бъди крепостта. Не застивай на пътя, безсилен, безверен, оплашен. Смела стъпка към нова вселена в страни направи. Даже леко да тръпнат нозете ти слаби и прашни. Пак уверен с надежда, по чистия път пойми. Надживей всяка дързост и всяка обида проклета. В своя свят от любов не допускай отровни следи. Стрели, запази стоплина за бездомника ценна монета и потребен човек за човека до края бъди. Потърси в природения изгрев душата си цяла, дълбините и чисти отново щастлив погледни. Знай, че само след краха се ражда прекрасно начало, щом дори на парчета сърцето за обич топти. Всяка грешка ни учи да бъдем частица разумни. Всяка болка след време ни дава безценен съвет. Всяка прошка ни прави по-силни и повече будни, пътеписа човешки, гравирала мъдър завет. А животът е днес и се сбира в няколко мига. В съкровена усмивка, в прегръдка, в утеха, в мечта. Само с обич, добро и доверие крепо се зида. Даже някога с гръм да се срути над тебе света. О, Нели Янчева! Така, как ще ме допуша сега в тази твоя крепост, тази твоя поетична житейска крепост? Допускаш ли лесно хората до себе си? Да, много лесно допускам хората до себе си. И по принцип така съм го именувала заглавието, нали, стихотворението, защото крепост за мен има различни значения, но в случая не трябва да допускаш душата ти да се срути по някакъв начин от определени негативни въздействия, нали, върху теб. Ако някакви чувства по-различни чувства те обхванат, нали, болка, тъга и разни такива чувства, не трябва да допускаш тази крепост да се срути по някакъв начин. Трябва да си държиш душата изградена, да бъде здрава. Как да се изкажа? Да, но не за това е крепост. Да бъде превземана.
да бъде разрушаване, да бъде обграждане. Да, но пак да си изградиш тази крепост по някакъв начин. Дори да си срутен от нещо, пак да намериш начин да изградиш тази крепост и да продължиш напред с любов, с доброта. А ти успяваш ли да намираш такива сили в себе си? Да, успявам. Добре, като върнем, обичам да казвам, лентата назад. Ти, която си родена в Провадия, какво семейство си отраснала? Ами в много добро семейство съм отраснала с... Какви са били родителите? Много обичливи родители. Давали са ми всичко, от което имам нужда. Имах прекрасно детство, което брат, нямам... Брат, сестра имаш ли? Да, имам брат, който е много добър. По-голям или по-малък? По-голям. Година и 4 месеца. Значи има на кой да казваш батко. Батко си му казвам. Така, и си го слушала от всякъде. Така съм възпитана, да. На каква възраст прописа? Ами на 16-17 години направих първите опити да напиша нещо, но то се случи... Да, познай ли, че това са били любовни стихове? Да. Познах. Да. Много влюбчивна натура ли си била? Ами да, аз по принцип си обичам хората и много лесно се доверявам на хората. Това означава ли, че и много си се парила? Да, да. Защото знам колко лесно едно приятелство преминава в предателство. Да, но понякога... Една приятелка, която е влюбена като тебе в същия човек, обект на твоите желания и не може да си го поделите. Има ли си такива мигове, нали? Не, такива точно. Не знам, не помня. Добре, къде си завършила и какво си учила? Ами средното си образование завърших в град Дългопол, след това в Шумен в университета, предучилищна и начална училищна педагогика. И до сега преподавам, нали, като начален учител, вече 16-та година си работя. Обичам година. Си професията. Работя в прекрасен колектив, много сплотен, с един много отговорен директор. Което е много важно. Да, много е важно, където там се изучава хореография, народни танци, музикален инструмент, народно пеене. Просто съм заредена с такива емоции, българщина от всякъде, лъха на българско и така. Това е великолепно. Как да приемат децата? Ами... Те са много те палени. Те си ме обичат и аз си ги обичам. Дисциплинираш ли ги? Да, да. При мен има дисциплина, но и те учат на много. Те учат на прошка, учат на любов, учат на просто като ги... Дори да му се скараш на едно дето, само като ти погледни и като ти пригърни, всичко ти минава. А децата знаят ли, че госпожата Нели Янчева пише стихове? Да, да, знаят. Значи тя не е само учителка, и поетеса за тях. Да. Първата книга, която си издала, «Живот на малки глътки», показа ми този поетичен сборник, «Живот на малки глътки», в който пак има любовни тързания и перипетии от живота. Да. Защо на малки глътки? Ами... Защото човек не трябва да лъмди към голямото. Да, точно така. Малкото, по принцип, малките неща радват много един обикновен жест. Една да, прегръдка, една усмивка. Да, тези малки неща, не. Да, да. Точно. Началото лъмти ми винаги трябва са за големи. Трябва да им се големи. Наслаждаваме на мига, на краткия миг, да се насладим на всичко. Просто а ние това не умеем. Да спрем и да се замислим малко какво е всичко около нас. Природата и други неща. Така, впечатли ми тази фотокнига, която носи ми тут аурата на България. Будителство и творчество, показвам и нея. Нека да ни кажеш малко повече за тази, за този сборник, в който участваш ти. Главен редактор е Ралица Благовестова. Тя ми направи интервюто, а фотосите, фотографията е на Александра Вали. Да? Не знам дали мога да покажа. Може, разбира се. Значи, тук има мое интервю. Да, показвам мое интервю на зрителите. И стихотворения, съответно. Така, кажи повече за него. Защото книгата едва ли ще има достъп до, да, до зрителите. Ами, тук са включени други творчески личности. Като Мира Дойчинова, Теодосиев. И... Така, има мое стихотворение вътре, интервю. Дойдоха, взеха ме, за да направим фотосесията. Беше много... За мен беше малко и трудно, понеже наистина е трудно да си нещо като модел. Да. Направиха много снимки и трябваше да играе някаква роля. И така. Това са две прекрасни момичета, които имат много хъс за работа.
И... Но много стойно са тази книги и не случайно името да, от аурата да. На България. Добренка, как реши да издадеш първата си книга? Трудно ли беше? Ами да, аз по принцип много нямах смелост да я издам. Главният виновник в добро, нали, хубавия смисъл на думата е госпожа Цвета Костова, моя директор, която тя ми даде, така да разбира се, и семейството винаги ме е подкрепало и приятелите, но тя беше малкото, което трябваше, нали, така да... Капката, като приля, да, за да тръгнеш. За да се случи това нещо и тя се зае с организацията на книгата, със спонсорство. Моля? Колко отговорности се откриват пред тебе, след като ставаш обществена личност, да, публично да. Достояние на твоите стихотворения. Да. Отговорна ли си пред Белия лист? Ами да, отговорна съм. Публикувам стихове и в интернет пространството, където имам почитатели така. Да. Доста, понякога си ги разплаквам с някоя друга думичка и споделят се стихотворенията. А как приемаш критиката? Критиката я приемам. Даже аз искам критика. Нали, това комплименти разни такива, нали, аз ги приемам добре. Да. Но как можа да напишеш, предпочитам да ми кажат, нали, кое не се харесва и так, нали, в дадено стихотворение. До сега не съм имала такава критика, но пак си имам. Има си един човек, една жена, която така... А споделите ли читателите, че откриват себе си в еди което сте го творени. Да, че много. Си живяли това, да. Че са били в това състояние. Да, много. Ще ми бъде много приятно да почетеш ти от твоята крепост едно стихотворение. Ами, по принцип, на сърце са ми стихотворенията за България, за родолюбието. И... Да, ще го чуем. Добре. Някои поети умеят да четат стиховете си, други не умеят. Българка, родина моя, не знам кое. Значи, хайде да бъде Оресия. Знаем, че много деца напускат родината. Много млади хора напускат родината и това не се преживява така лесно. Това е изповедта на една майка. Оресия. Пак ли тайно се плакала мамо, кой сърцето ти крехко рани? Кой пристъпи в душата ти кален и остави ни чисти следи? Кой ограби съня ти спокоен? Кой удави дъха ти в сълзи? Под клепачите сенки дълбоки? Кой ти, мамо, кажи причини? Чуй ме, сине, не се натъжавай, не наливай красиви очи. Утре заран на път заминаваш, чужденец по далечни земи. Виж, в небето изгря месечина, притвори на жаление очи. Вече късно е, синко, заспивай, а поутро уверен тръгни. Ала, сине, преди да заминеш, мило чедо, едно запомни. Откъдето и, синко, да минеш, у човека доброто търси. И където и, сине, да ходиш, с блага дума отваряй врати. Само щастие, синко, да носиш, те орисвам на хора добри. Подари на бездомен одежда, на мъдреца целувай ръка. На безверен вдъхвай надежда, пред завистник не сваляй глава. Не кори онзи, дето поглежда, тъй надменно в твоята душа. По-възвишен е, сине, човекът, който първи подава ръка. Месечина в небето премина, ясно слънце денят възкреси. Майка син си изпраща през Видин, че прегръща през Видин, че изпраща по чужди земи. Тръгвай, вече те, синко, орисах. Думи майчени ти запомни. Ще запаля след тебе свещица и към Бог ще отправя молби. Да си, сине, пред бурите силен, да надмогнеш и клада, и страх. Откъдето и, сине, да минеш, да не тънеш в пепел и прах. Аз кресена сълза ще ти пратя, бисер скрит в лястовиче перо. Нека, сине, крепи те в бедата и душата ти пази от зло. За родина и дом не забравяй, всичко свято в сърцето пази. Ако си небезверен останеш, в бяла птица се ти привърни. Че от нашото небе няма, сине, по-красиво надлъж и нашир. И земя по-безценна и свидна, като икона в пресвят манастир.
ако синко, душа не остане и от хорска несред дотежи, чуй сърцето си, че до тогава за родина и дом си спомни, за чешмата под старите вишни, дето мокреше руси коси, дето плискаше пъстри зеници и напиваше жадни гърди. Точно там, сине, аз ще те чакам, тънка свещ с посребрени коси, да се върнеш пристъпил на прага, да притихна в красиви очи. Само майка си рожба орисва, само майка въздъхва живот и гори като пламък молитвен, само майка обича до гроб. Много прочувствено, много силно стихотворение. Да допуснем ли, че лиричният герой, сина, е твоя син? Не, моят син е на 18 години, сега направи 18 години, но той е излизал в чужбина, което го е възхищавало много, нали, от направило е някакво сравнение между там и тук, в България, но той си е родолюбец. Не знам, може и да се случи да... Какво ще направиш, ако той окончателно взема решение за минутата к океана? Ще се моля да е добре и да е щастлив и така. А проумяваш ли, разбираш ли защо младите хора имат този избор, това желание да се махнат от родината, която за повечето от тях е мащака? Да, да. Има много причини за това да напуснат родината. То всъщност държавата е причината. Родината, те си я обичат. Правя разлика между държава и родина, държавници. Смяташ ли, че мястото на училището е много важно за да възпитава в тази посока? Да. Да, но знаем каква агресия има в училищата. Ами агресията... Не знам, много се говори по тази тема и ние също се борим с агресията от много време насам. Просто някои деца растат в семейства, в които не им се обръща достатъчно внимание, като обич, разговори. Детето има нужда от разговори много с родителите си, от внимание, от обич, от ласка. Не само домашните да се напишат и това. Да, но родителите се надяват, че училището ще бъде училището го дава това. Училището прехвърля нещата, че те няма домашно възпитание. Така. Да. Нека се казва, че улицата е много по-важен фактор. Като се прибават интернет пространствата, да, в които те влизат, когато и както си искат, а те влияят още повече. За мен всичко тръгва от семейството. Понеже аз също имам дете и съм го възпитавала по мой си начин и не мога да кажа, че детето ми по някакъв начин ни е изложило или как да кажа, не знам. Просто аз това съм видяла от своите родители и това съм и така възпитавам детето си. И към сина си. Така, питам, задава ли се следващата стихосбирка? Ами, може би след година-две. Кога аз не бързам. Когато си мъжно или когато ти е радостно? Ами, по принцип, когато съм сама. Така обичам да сядам и да пиша, но не на сила, то си идва от само себе си. Понякога, дори когато вървя по улицата, се е случвало да спра, за да запиша нещо, което просто така ми е минало като миг през ума. Което вдъхновява повече? Човек сте взаимоотношения или природата с нейната неповторимост, с нейната емоционалност? Ами, по принцип, човешките взаимоотношения са на първо място, но пак има и природата, няма как да се опише. Тя си е прекрасна, можеш по всякакъв начин да я почувстваш. А кои са твоите духовни учители, твоите кумири, литературни? Ами, Дамян Дамянов, харесвам поезията на Дамян Дамянов. Да. Алеко Константинов също, Блага Димитрова, тези, които са от съвременните, Ивайло Балабанов. Той не са също, той повече е от класик. Идол просто. Да, нали, аз се благодаря за тези откровения. И нека животът на малки глътки да продължаваш да изживееш, да градиш тази крепост, но да не бъде толкова непревземаеми, а наистина в тях да се съхраняват най-хубавите неща, които да бъдат достъпни до хора, които те обичат и уважават. И
пълен напред пред белия лис и пред тези чисти души децата. Благодаря ви. Аз се благодаря за поканата. За мен беше огромно удоволствие да участвам в вашето предаване. Много успех ви желая, много интересни гости. Това е за вас. Две сбирки. Много давно не ми се слушало подобно нещо. В ефир ми правиш нерушвет, уважаеми телевизионни зрители. Просто си от сърце. Това са книгите на Нели. Много ти благодаря. И аз ви благодаря. Това се случи днес, 29 януари, понеделник. Разговарях с Нели Янчева, една млада поетеса, която продължава да преподава в Дългопол. Очите са устремени към голямата литература, към големия свят и стъкан от всички възможни чувства, които правят хората неповторими, търсени и необходими. Благодаря ви, че бяхме заедно днес, понеделник, уважаеми телевизионни зрители. До утре по същото време.